2015 година се роди идеята да предизвикам себе си. Осъзнах, че ако наистина имам достатъчно качество да направя така, че да реализирам свой собствен бранд, нека го направя. Започнахме абсолютно на базово ниво с един стол, с една сестра, след което екипа се увеличи с двама още асистенти. Тези асистенти във времето станаха лекари, започна да има нужда от добавяне на нови хора в колектива, рецепционист, разширяване на практиката. От един стол станаха два, от два станаха 4. Изникна нужда да добавим и образна диагностика. Вкарахме 3D диагностика в нашата практика. Впоследствие изникна възможността и нуждата да направим лаборатория зъботехническа, с която тя да отговаря на нашите нужди. Това също го реализирахме във времето и това всичко се случи в период от вече 9-10 години.